Ето го и мейн евентът ни. Гробарят срещу трите Хикса. Естествено въгълът на гробаря е брат му, братите на отношението Кейн. А въгълът на трите Хикса е Шон Майклс, DX. И така ще бъде един на един естествено матчът. Те са просто около ринга да бъдат. Ние сме с гробаря срещу трите Хикса. Както се води последният матч между тях двамата за цялото време. И да видим последен матч. Гробара срещу трите Хикса. За последен път се изправят един срещу друг, да видим кой ще наделее в този матч. Да се надяваме да сме ние и да не стане така загуба като в миналият матч, който имахме с щита. Гробара сега се засилва, не оцелва с този саблен удар, простете. Трите Хикса, чудесно тръшване тук. Много гличове нещо наблюдавам този турнир стават. И гробаря, това го правя, не че ме е страх нещо, а да се изправя по-бързо на краката си. Гробаря сега атакува трети Хикса, запрашава към въжета. Чудесен саблен удар. Качва се на горното въже гробаря тук, ще полети мъртвеца. Да видим сега. Скача гробаря и оцелва тук. Чудесни удари от страна на гробаря. Обработваме ръката тук на трите Хикса. Блокирани играта. Странично тръшване тук сега. Кръвотрушаща всъщност това беше. Атакуване трите Хикса. Няма да е никак лек този матч. Определено. Добра атака тук от страна на трети Хикса. Качва се на второто въже. И чудесен скок. И защо не ми дава да го блокирам, не знам. Тук чудесно изпълнение от страна на гробаря. Вижте, Кейн се намесва тук да разконцентрира трети Хикса. Чудесен скок от страна на гробаря от второто въже. Да изправим трети Хикса. И сега чудесно руско спъване на коня тук. Хайде игра, стани. Тук ни блокира трети Хикса. И ние сега го блокирахме, чудесно хвърляне. Хайде към въжета. Сега гробаря с атака. Вижте тук. Чудесен ход от страна на гробаря. Шон Майклс стои преспокойно и гледа този матч. Хайде трети Хикса. Тук ни блокира обаче. Отново гърботрушач. Ще има не този път странично тръшване. Опит за туш страна на трети Хикса. И никакъв проблем тук за нас. Да се подинем. Блокирахме тук този опит за удар. Чудесно делете от страна на гробаря. Винтидж гробар. Изведнъж станахме на 99% тук до сигничара ни. Сваляйте. И чудесен саблен удар тук във въжета. Хайде сега сигничар имаме. И тук не можахме да се направим сигничара. Трети Хикса ни атакува. Поне не ни блокира сигничара, което е добре. Атакува ни кракът. Ще само какви удари на кракът ни. Насила се от въжета. И чудесен ход. Изправя ни трети Хикса. И чудесно делете тук от страна на гробаря. Гробаря с чудесно делете. И гробаря сега ще пробва надгробен камък. Вижте тук Tombstone Piledriver от страна на гробаря. И директно с туш. Ще успее ли да победи гробаря тук трите Хикса толкова бързо в матча?
Не, въжета. Твърде близко беше до въжета тук, трите хикса, така че късмет за него. Чудесен сабен удар отново във въжета. Чудесен отгромен камък обаче му направихме просто. Чудесно тръшване на чувала. Гробаря се измори обаче, все пак възрастта си казва думата. Така че не може толкова да се бием дълго. И продължаваме да атакуваме тук. Ще се качим на горното въже да скочим. Да видим гробаря дали ще успее да скочи тук. Дали ще оценим отново. И чудесно изпълнение тук страна на мъртвеца. И гробара тук се хвали на феновете. Вижте само. Това означава финиш хим. Да видим дали ще го довършим. Третих се не може да стане обаче. Вижте колко време беше на пода. Тук ни блокира трети хикса. И ние го блокирахме. Чудесен саблен удар във въжетата. Отново ни блокира тук. Атака на трети хикса. Чудесни крушета. Чудесни крушета от страна на трети хикса и туш. Повдигане още преди едно. Отново саблен удар във въжета. Хайде да го изправим сега. Такой трите хикса обаче първи. Спрашване към въжета. Чудесен ход тук. Винтич трите хикса. Обляга се тук на въжета. Съкит, както знаете всички, това означава. Продължава да ни атакува трите хикса. Изведнъж му дойде силата явно. Продължава да ни налага. И на двамата главите и телата са жълти вече. Главата на трите се е малко по-жълта, оранжева. Тук опит за гарутрушаш, но чудесно делете и имаме финишър отново. О, вижте, портите нада. Портите нада от страна на гробаря. Портите на Ада, но трети хикса успява да се измъкне. Успява да се измъкне тук трети хикса от портите на Ада. Не можахме да, да го довършим тук. И вижте сега трети хикса ни качва на горното въже. И тук го блокирахме като че ли. Или не. Не можахме да блокираме 3DX. Чудесен суперплекс. Камбак, вижте какво е изправене само от страна на гробаря. Тук блокирахме 3DX. Останал чуден тук, оплашен. Върни се на ринга игра. Какво прави гробаря? Чудесен удар тук в тилът на третия хикса. Главата му е червена на играта. Гробаря запраща хикса в въжета. И едва върви мъртвеца. Блокирах беше тук. Третия хикса не оцели обаче също. Блокиран от страна на третия хикса. Туш. И отново подигане преди едно още. Но наистина доста се измори гробаря. Съкет отново. 4 звезди е мачът. Хайде
Хайде игра. Атакува ни тук 3 дехиса. Какво е намислил отново? Много ни кача на горното въже. Тук не можахме да блокираме. Твърде бързо. Или твърде късно по-скоро. Да видим сега. Нова суперплекс. Отново суперплекс страна 3DX срещу гробаря. И туш. И отново подигане преди едно от страна на гробаря. Тук не можахме да блокираме този удар. Тук сега блокирахме обаче. Хайде да го изправим. И тук задушаващ тръшване от страна на гробаря. Вижте само какво задушаващ тръшване просто. И тук ще има надгробен камък от страна на гробаря. И опит за туш. Дали това ще бъде края на матча? Туш. Едно. Две. И не! Шон Майклс дръпна съдията. Шон Майклс дръпна съдията. Сега съдията ще го изгони ли? Съдията се качи на въже. На ринга, последен. Чудесен скок тук. О, гробаря атакува Шон Майклс тук. Чудесно делете. Майклс ще му върне ли услугата тук. Но ще има дисквалификация за стратегия, ако го направи. Опит за туш тук. Едно, две и се повдига трети хикса. Твърде се забави гробаря тук. Трети хикса е късмет, че Шон Майклс го спаси тук. След надгробния камък. Играта сега атакува. Дърботрошаш тук от страна на трети хикса. Не можах да го блокирам, не знам как. Но не можах. Атакува ни кръкът. Продължава да ни налага трети хикса. Тук го блокирах обаче. Чудесно круше. Справихме го. Гробаря сега с вратотрошач. И двамата са на земята. Хайде гробарио. Гробаря се изправя. Тредих се също. Чудесен ретник тук. Блокиране тредих се. Блокирахме ли тук? Не, не можахме да блокираме тредих се. Има финишър обаче играта. Така че трябва да внимаваме да ни направи 5 игри, случайно да ни изненада в този матч. Вижте го, 3DX готов е да направи 5 игри тук. Гробаря доста време стои на ринга вече, не може да стане. Буквално почина. От умора. Дърпани към ринга тук. В средата на ринга. И е готов за 5 игри да направи 3DX. Трябва да го блокираме тук. И блокирахме го. Ето че гробаря блокира 3DX-а тук. И на свой ред сега прави надгробен камък. Надгробен камък страна на гробаря. 5 звезден матч тук между 3DX-а и гробаря. Трети надгробен камък матча. Това ще бъде ли достатъчно вече за победа? Туш от страна на гробаря. Едно. Две. Три. Край на матча. Гробаря побеждава трите.